По това време, казвам след 9 септември, обречената ни родина, в тази обречена наша родина, клубът Левски се оказа в едно особено състояние. Този човек, който беше един от най-богатите хора, Карадочев, това име може някой да го знаят, неговата дъщеря беше станала след това в годините дори известна певица, естрадна певица. Но той, който беше един заможен търговец и производител на кожени изделия, той беше един от хората, които финансираха и даваха средства, за да може да посрещат необходимите разходи. Тогава нямаше професионализъм в футболното и в спортното поле въобще. Но ако нямаше такива хора, които да подпомагат парично, разбира се, не можеше да се върви напред. И една от причините за стабилитетът на Левски като футболен отбор и като въобще ведущ спортен тим беше тази, че имаше Карадочев беше осъден на смърт и екзекутиран от Народния съд. Това беше, не само това, изчезна вратарят Дермонски, който беше един от най-добрите европейски вратари. Той изчезна безследно, всъщност убит от комунисти.